Древният свят е мистериозен, но учените все още успяват да обяснят неговите тайни. Вярно, не всички. В света има много постройки, които озадачават всички, от гигантски статуи, каменни комплекси, които не могат да бъдат построени от хора, до колони, които твърде съвършени, за да са истина. В това видео ще ви покажа тези и други мистериозни постройки, които никой не може да обясни. В древни времена са създадени много красиви статуи и много от тях са доста правдоподобни. Вярвам, че може да са създадени от хора, но има и такива, които шокират и ясно може да се разбере, че не са построени от хора. Като например статуята на Буда в китайският град Лей Шан. Местоположението на статуята е планината Шан. Статуята е издълбана директно в скалата. Височината на статуята е 71 метра. Височината само на главата е почти 15 метра, а ширината е около 30 метра. Това е една наистина грандиозна постройка, за която се смята, че е на повече от 1000 години. Учените смятат, че работата по създаването на статуята е била по време на империята Тан през 8 век след новата ера. Китайците, разбира се, винаги са били напреднала цивилизация, но дори и за тях би било изключително трудно или почти невъзможно да създадат нещо подобно. Освен това, до статуите на скалите може да видите много други каменни изображения, които правят общата картина още по-сложна. Би ли било възможно да се създаде това без машини? Учените казват, че всичко е отнело 90 години, но изглежда, че дори за такъв период е невъзможно да се създаде нещо подобно. Някои местни жители смятат, че тази статуя, подобно на други грандиозни структури от миналото, е създадена от напреднала цивилизация, а други хора смятат, че някой от космоса е помогнал на хората. Какво мислите вие, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Добре, статуята на Буда все още може да се обясни с поне някаква логика, въпреки че това не е лесно. Има много други обекти и структури на нашата планета, които изобщо не могат да бъдат обяснени. Един от тях е Нан Мадол. Чували ли сте за това място? Най-вероятно не. Все пак това е архипелаг и е разположен в покрайнините, буквално в центъра на Тихият океан. Изглежда, че в такива отдалечени и райски кътчета не трябва да има нищо интересно, освен плажове и чиста вода. Но тук може да намерите мистериозни каменни структури. Тук са открити каменни дворци, храмове, гробници и жилищни сгради, които са построени между 13 и 16 век след Христа. Възниква въпросът, кому е било нужно да строи подобни грандиозни структури някъде в далечни земи? Учените смятат, че модулът е бил дом на местният елит и членове на висшето общество. Може би тук е било седалището на местната власт. Въпреки това, има един много странен момент. На архипелага практически няма източници на прясна вода. Подходящо ли е това място за създаване на нещо като столица или централно седалище на правителство? Според мен това би било глупаво. Но има и друга версия, според която комплексът Нан Мадол е имал култово и религиозно значение. Това е по-скоро истината, но все още е само версия. Комплексът е силно повреден, така че е трудно да се разбере за какво точно е служил. Учените все още не са разрешили тази мистерия. След като говорим за култова и религия, защо не погледнете Етиопия? Тук има град на име Лалибела. Като цяло той не е интересен с абсолютно нищо, освен със своите църкви. Те от своя страна са не просто интересни, но озадачават дори съвременните учени. Факт е, че тези църкви са издълбани от вулканични скали. Всяка от 13-те църкви е уникална, неподражаема и се отличава със своя собствен стил. Някои сгради са разположени в ями и са заобиколени от скали, докато други са издълбани директно в скалите и скалните местности. Според учените, цялото нещо е построено през 12 и 13 век след Христа и са били необходими само 25 години, за да се построи от нулата. И това е в Етиопия, африканска държава, чието древни жители никога не са били известни със своите високи знания и умения и не само можели да се похвалят с уникални инструменти. Как е възможно? Наистина, дори в съвременния свят не би било лесно да се пресъздаде такава църква. Изследователите не разбират съвсем как древните хора са успели да създадат толкова умели и невероятни църкви, използвайки примитивни инструменти само за четвърт век. Но местните жители имат отговор. Те вярват, че това не би могло да се случи без помощта на Всевишния. Според легендата, както обикновено
обикновените работници, така и ангелите са работили върху създаването на църкви. Легендата разказва, че именно ангелите поискали волята на тогавашният местен владетел да построи църкви и затова върху създаването на тези архитектурни паметници са работили както обикновени работници, така и ангели. В Африка има много мистериозни сгради, отколкото човек може да си представи, тъй като хората знаят предимно само за египетските пирамиди. Сега научихте за мистериозните етиопски църкви. Има още една мистерия на Зимбабве. Както може би се досещате, той се намира в съвременното Зимбабве и е древен южноафрикански град, наречен Голямото Зимбабве. Строителството на града започва през 9 век след новата ера и достига своя връх през 12 век. Случайно ли е, че през този период онези невероятни църкви в Етиопия са били изсечени от камък? Основната характеристика на руините се крие в техните архитектурни характеристики. Всички сгради в Великото Зимбабве са изградени от едни и същи каменни монолити с неправилна форма, които просто са подредени един върху друг без използването на каквито и да е посилващи материали. В същото време градът е запазен много добре, изоставен е през 15 век и стои непроменен от 100 години насам, докато европейците не се натъкват на него. С течение на времето Голямото Зимбабве започва да се изследва, но археолозите не могат да разберат кой точно е построил тези сгради. Изглежда, че не може да е някой от местните племена и тогава археолозите са научили местна легенда, според която градът е бил построен от мистериозен народ. В местните приказки този град е описан като свръхестествен, способен да лети и да мести камъни с силата на мисълта. Те са живеели известно време заедно с местните племена в новият град и след това са изчезнали на някъде. Но кои точно са били те и наистина ли там са живеели свръхестествени хора? Някой мисли ли, че това са извънземни или представители на неизвестна и напреднала цивилизация, които след това са отишли да помагат на други нации в популяризирането на грандиозните сгради? Като се има в предвид мащаба на много мистериозни сгради по света, не бих се изненадал напълно, ако те наистина са били построени от извънземни или някаква супер мощна раса хора. Може би са работили върху това. Това е храмът на Юпитер в Ливан. Намира се в древният град Балбек. Вече разрушеният град прилича на типични антични руини. Може да ги срещнете в много евразийски страни, но храмът на Юпитер не е толкова прост, колкото може да изглежда. Това е мястото, където може да намерите едни от най-лудите етнически блокове на нашата планета. Нарича се Южният камък на Балбек или камъкът на бременната жена. Възрастта му е около 2000 години и тежи повече от 1000 тона. Тя е дълга 20 метра, широка 4 метра и висока 4 метра. Имайте в предвид, че е много равномерен и гладък. Да, имало е щети през годините, но в древността е изглеждало перфектно. Но защо се вижда само част от камъка? Защо е паднал и защо вече е невъзможно да се вдигне? Дори с помощта на съвременните мощни технологии това е невъзможно да се направи. За да направите това, ще ви трябва няколко десетки мощни кранове, които просто няма да се поберат в тази област. Възниква въпросът, ако дори съвременните технологии не могат да се справят с този камък, как древните хора са го създали преди 2000 години? Как са го обработили и направили толкова равен и гладък? И как са го преместили? Но това е само един от елементите на Балбек и храмовият комплекс. Територията на храма е пълна с други места за молитви, обработени колони и други изключително тежки предмети. Има и 3 подпорни стени, които тежат по 800 тона. Учените не могат да разберат напълно кой точно е създал тези сгради и най-важното защо са били нужни на някой. Все пак преди 2000 години Ливан е бил изцяло под властта на Римската империя и не е било близко до нейния център. Защо да се издига нещо толкова монументално някъде в покрайнините на империята? Възможно е истината да е друга и всъщност това е дело на представителите на високо развита цивилизация. Дори някои учени говорят за това. Според тях сградите в Балбек биха могли да бъдат създадени само от гиганти, които са изчезнали не толкова отдавна, и някои изследователи са уверени, че Балбек е пряко доказателство, че извънземни са пристигнали на нашата планета. Разните камъни в крайна сметка биха могли да създават такива грандиозни структури от камък. Впечатляващо е не само мащабът на отделните постройки, но и тяхната окраса и обработка. Виждали ли сте вече обработката на гигантски камък? Ами нещо по-красиво и впечатляващо. Това може да се види в град в Индия. Както вече знаете, Индия е дом на невероятни храмове с още по-невероятни колони. Колоните са много необичайни и впечатляващи, но започват да изглеждат още по-впечатляващо, когато разберете, че са създадени преди повече от 1000 години. В онези дни хората не са разполагали с инструменти за създаване на красота от такова ниво. Днес да, можем да изградим това и то без особени затруднения
затруднения. Но как хората са направили това преди 1000 години и дори по-рано? Дори учените нямат отговор. Освен това, изследователите изучават всяка колона по-отделно и стигат до заключението, че са създадени перфектно. Древните пилоти не са правили нито една грешка. Как е възможно това, ако са направили всичко на ръка? Така или иначе, някъде е трябвало да има грешка, но не, всичко е било направено до съвършенство. Това би било реално, ако хората правят колони според някакъв компютърен шаблон. Такава невероятна математическа точност е шокираща и удивителна. Интересното е, че според учените колоните са направени от хора, занимаващи се с земеделие. Това са хора от съвсем друга професия. Дори професионалните пилоти трудно биха могли да създадат нещо подобно. Но какво да кажем за древните фермери? Що се отнася до мен, има само два варианта. Или колоните са създадени от някаква напреднала раса, или древните индианци са били много по-напреднал народ, отколкото ни се казва. Но да се върнем към постройките. Колоните са страхотни, но мащабните сгради са по-впечатляващи. Особено когато става въпрос за места като Саксоаман. Това място се намира в Перу, в покрайните на град Куско, който някога е бил столица на инките. Според вас, дали е крепост или цитадела? Всичко е било наред, но дори съвременните учени и строители не разбират как може да се изобрети нещо подобно. Крепостта е изградена от огромни каменни блокове с правилна форма, но дори не това е впечатляващо, а обработката на блоковете и тяхното закрепване един към друг. Огромни многотонни каменни блокове са подредени толкова плътно, че е невъзможно да се преместят, а между някои блокове може да бъде трудно дори да се постави лист хартия. Инките не са използвали цимент, изобщо. Те изобщо не са използвали даже и разтвор. Но как е възможно това? Според една легенда, инките са създали Саксайоаман с помощта на сок от редки растения. Тези сокове биха могли буквално да разтворят камъните, карайки ги да се прикрепят един към друг, да се втвърдят и оттам нататък да не могат да се отделят. Добре, но какво да кажем за правилната форма на камъните? В крайна сметка може ясно да видите колко гладки са камъните. Дори и сега има идеално прави линии между много от тях. Може ли това да се случи, ако камъните се разтворят? Има и друга легенда, според която древните строители били подпомогнати от висшите сили. И двете легенди звучат налудничаво, но иначе е много трудно да се обясни как точно е построена тази цитадела. Очевидно, само обикновените хора с техните прости инструменти не могат да бъдат включени в това. Както виждате, приятели, има много мистерии в света. Някои са разгадани, а други не. Искам да чуя вашето мнение. На вас видеоклипа хареса ли ви? Не ви ли хареса? Бих се радвал да споделите вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!